Здравейте хора, аз съм Конгеймер и днес ще продължим с поредицата на Майнкрафт. Щом влезем в света, разбира се, ще ви покажа кой е света. Ще започнем с геймплея. Така, сега ще влезем в оцеляване 2. И там ще ви покажа какво имам в този свят. Така, ще се видим, щом вляза в света. Така, мисля, че всичко вече зареди и ще ви разведа. Така и ви разведох. В този чест имам всякакви неща, както виждате. Не са много интересни. Тук също някакви неща. Сета ми е Iron. Така, легалцето, така. Тук са ми животните, които след малко ще разводим, само да си легнем да спим. То може би е сутрин, не знам. Вечер, така. Така. Първо искам да ви покажа покрива ми, защото той много ми харесва. Така. Направих си го от стъкла. Си издигнах и там горе, за да мога да си гледам насам. Хоп. Малко се пропада, но тук си задържам шифта и си ходя. Хоп, и падаш долу. Не, сега наистина ще почим догоре. Хоп. Чакайте, че съм малко сляп. Хоп. Ще бъде малко дълго изкачване, но какво да правя? Просто съм ретард. Ще спра, щом се изкача горе, ще ви покажа. Стигнахме най-накрая до тук. Както виждате, имаме бързо слизане. Наистина е бързо. От тук си слизам направо. Ето ги скелетата, кравите, прасетата. Така. Тук са ми стълбите за надолу. Там ми е басейна, с който ще идем после. Там си поставих подъки. Добре, сега да слизаме и да идем да размножим тези животни там. Айде. Добре, така слязохме. Аз направо ще се хвърнем тук. Да взимаме... Чакай да видя колко са само. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така. Щом са 6. Взимаме 6. След това и трябва само, че още едно морковче, защото съм объркал с някой. Оп, изискам го. Айде обратно. Може пилиш. Ти влюбър ли си? Някой се мани се да не. Оп. Така, сега отиваме на кравите. Те са 1, 2, 3, 4, 5. Хайде. Ще вземем ето толкова. Ще видите що.
Така. Така. И сега едно малко. Първо теб да те такова. И едно малинко го правим голямо. Му даваме любов и така. И готово. Така. Сега отиваме при кокошките. Там е най-лесната работа. Къде би въртат? Вратички! Ето е. Това не трябваше да се вижда на клип, но както и да е. Представете се, че не сте го видели. Не? Така. Тук не знам защо го взех, после сетих, че 16 яйца съм на... Нали, в май... Ай, без диско. Без диско. Просто съм слаб на паркур. Така, минаваме, обираме ги. Те, разбира се, не са малко. Така. Идваме тук и почваме да чупиме. Чуп. И ще падне едно. Сега, ако обиколя още 3-4 пъти, ще взема още 2-3 яйца. Добре, сега не им се станси ясно. Разбрах. Ето. Добре, ще взема. Така. Сега отиваме да ви покажа басейна долу. Аз обичам да слизам по бързата процедура. От тук, така. Ето го и басейн. Дано да е хубав. Лично ми харесва. Хубаво ще така. Ами, си отдолу слабо, за да не потъвам, просто да пусна и така. Върхте го толкова отпуснаме да излизаме. Ами, мисля, че това беше от самия клип. Няма какво друго да ви показвам. Добре. Тогава ще се видим в следващия клип. И бай-бай.